Здравейте, намираме се в Морската градина с един от нашите топ фенове и с нашите топ мобилити колела решихме да се състезаваме тук по главната алея. Като идеята на състезанието е, който от нас стигне първи, ще получи 20 минути безплатни, а който загуби, ще трябва да яде кисело лимон. Готов ли си? Готов съм, да. Добре, айде играем камък, ножица, хартия, който от нас победи, тръгва с 2 секунди по-рано. Добре. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз тръгвам първа. Добре. Аз тръгвам първа, защото викна камък, ножица, хартия. 3, 2, 1, старт, давай! Да видим дали ще ме надмине с колелата. Да видим кой ще е по-бърз. Давай, давай, давай! Сега да не искам да ям кисело лимон. Айде! Айде! Добре, бихаме. Как се струват колелата? Супер, много са готини. Би ли ги ползвал? Бих. Докъде би отишъл с тях? По принцип, живея извън града, бих отишъл с тях извън града. Откъде? Ако може. Осено. Добре, по принцип към момента колелата ни могат да се ползват само в градската мрежа и по велоалеите. Ами, по принцип бих искал, ако може да го направите, нали. Ще е удобно и за хората, нали, примерно, които живеят извън града. Иначе са супер. Пресо победи в състезанието. Аз ще си ям киселия лимон, а той получава 20 безплатни минути каране на велосипед в града. И ти пожелавам успех за напред и хубаво лято и заповядай едни очила от нас. Благодаря да си много. ги ползваш.